плуването не върви на добре в момента. Бюджета се дига всяка година, а нищо друго не се дига, брат. Малко. Да, но аз имам друго предвид. Аз за предната Олимпиада имах 2 квоти. Не мисля, че имаше друг спортист български с 2 квоти. Може и да бъркам, но не мисля, че бъркам. Освен Мария Гроздева да имала това, и аз пък, коя беше жената, която стреляше? Тя ли е? Да. Гроздева, да. Може тя да е имала за... Те са различни дисциплини. Тя може да е взела квоти, защото мисля, че не участва само на една. Но те ще кажат други спортове, ще се дигнат, ще скочат. Да, то в плуването е по-лесно, защото има повече дисциплини. Да, ама колко е лесно да си топ 20 на 2 дисциплини, а? Не е толкова лесно да си класираш на Олимпиада на 2 дисциплини, защото ти трябва квота. А за да направиш квота, ти трябва анорматив. Не да участваш, да вземеш квота. Аз имах 2. Имах 2 анорматива, друг повец нямаше. И мисля, че и друг спортист нямаше 2 квоти. Няма значение. И аз плувам на заплата 1500 лева на месец, брат. Струва ли си? Честно ви питам. Не. Това е заплата, която е дала федерацията. За 2 квоти. Тя идва от Министерството. Ама те го изтъкнаха, защото гледах им аргументите за това. Те изтъкнаха, че съм взел 300 000 лева за 3 години. Брат, аз ако бях взел 300 000 лева... Не, нямаше врън към нищо. Нямаше да пътувам с БДЖ-то днеска за тук. Не, може да кажа около 80. Изброиха ти заплатите от еди коя с коя с година, после ще скочила на 5, после нали на F2, което не си подписал, някакви такива неща. Аз ще ги кажа, брат. 2017, когато влязох на финал на световното, бях, ще излъжа, но на под 1000 лева. Мисля, че бях на 800 лева заплата. Финал на световно първенство, топ 8, брат, на 18 години. И това, както той каза, ни е единствения финал, освен на Мишо Александров, 2006 година, Михаил Александров има финал. Аз имам финал и преди това имат Таня Богомилова, Антонета Френкева и така нататък. От момента от действащите пловци никой няма финал на голям басейн. Колкото и да ми ги хвалят, брат, нямат. Да стигнат, да, ще ги призная. Аз обичам, като са го направили, ще им стисна ръката. Факт, на Йосиф му я стиснах. Той е полуфинал на Олимпиада, брат. Аз не съм. И полуфинал не съм даже, значи, че той е по-добър от мен. На това ниво. Той е издържал по-добре на напрежението на Олимпиадата, може би. Но на мен не ми хареса самата Олимпиада. Нямаше адреналин, брат. Нямаше публика. Аз обичам да правя нещата за публиката. Аз за себе си ги правя всеки ден след тази. Така, тогава бях на 800 лева. После може би са дигнали на 1000, 1200. 2021, значи миналата година бяха 1000, то не е миналата, по-миналата. Бях 1500, миналата година бяха 1950. Ти осъзнаеш колко тъпо звучи това, брат, и смотано. 1950 ми направят 2000 лева, брат, защо? За 50 лева са циганиш. Не е ли така са ги сметнали? Или направя 1900. Ама 1950, брат. Цигани. Това са за мен, нали? И сега тази година, те заради мен и заради другите, защото направихме финал на световно, първия в историята на малък басейн на щафета в Австралия, дадоха ни 10 000 лева за финал на световно да ги разделим между 4 човека. И не ни платиха за рекорда на щафетата, което трябваше да е по 250 лева на човек, но не го платиха. То дали в газа или в допето? Да, не го платиха. Викам поне да изляза да се наяме на вечер, ама не го платиха. Няма значение. Ние предния път така им се подиграхме в 2018 година в Китай. Направихме рекорд. И понеже беше символична сумата за рекорд, беше 500 лева между 4 човека, си я разделим, извинявай, по 125 лева. Ние направихме 4-5 рекорда, но ги дарихме всичките тогава за Боби Тонков, който почина. Сещаш ли се на София 21 треньора? Той е един... Той беше треньор. Ето. Май мисля, че той беше. Да, за него ги дарихме, той тогава се болеше с... 56-то училище, където... Не знам, аз не съм запознат в София. София 21 бях. Да, София 21, за техния треньор ги дарихме тогава парите. Мисля, че той беше треньор, да. От рекордите и те изтъкнаха от федерацията, че те са ги дарили. Брат, кой се дарил? Глупости. Нали? Така, по друго. Дай да говорим за друго. Аз не знам докъде стигаме. За скандала бяхме стигнали. Ще продължа разказа там. Не, те го изтъкнаха, че тия 1950 лева са ти ги дали да си имаш, а всичко друго ти било платено. Имаш кефти лагер, Белмекен. Аз не съм в България. Да, и те това го изтъкнаха. Да, аз и това спорих с тях. Викам им, добре, те ми казват, имаш 300 дена лагери на година. Да, точно това. Викам, добре, 300 дена лагери. Викам, аз съм в България 40 дни, което значи, че съм в Щатите 316 дни, брат. И кои са тия лагери, брат?
Къде са? Викам, добре, колко са ми лагерите? И те ми казват, полагате се по 100 лева на ден за лагери. Викам, добре, дай ми 30 000 лева. Дай ми ги за годината. Не може, ние трябва да ги напишем, че си бил на лагер. Защо? Аз съм на лагер. Аз тренирам всеки ден в Америка, нали? Аз тренирам. Ама ти нали вземаш стипендия? Брат, това не е твоя работа, бе. Да, ти просто аз мога да вземам каквото си искам, бе. Аз мога да вземам милиони, но тези пари ми се полагат. Не се полагат на суло, брат, дето... Чакай, сега ще кажа нещо много забавно. Медиите сега ще го напишат на всеки. Чакай, ще нас се не гледат. Ама сега ще ви гледат. Така, искам медиите, които гледат, вървете в федерацията и питайте, извинявай, предварително се извинявам на момичето, не го правя с лошо чувства към теб, знаеш, аз те обичам. Готина си, кефиш ме, но те прецакаха, човек. И те купиха на всичкото отгоре. Да питат медиите в федерацията кой взема олимпийската стипендия, която е дадена за плуването за диапазон 2021-2024 година при жените. Да питат. Няма да им отговорят, брат. Ето, мога да се фана бас. И ако им отговорят, много ще стане смешно, честно ти казвам, защото ще ги питат защо този човек. И те нямат отговор, брат. Ще кажа, че е перспективна, а тя... Извинявай пак. Много трудно ще покрие норматив. Даже да не казвам невъзможно. И те го знаят. Но при положение, че е имало жена на Олимпиада, Диана беше на Олимпиада, при положение, че Любо направи полуфинал и Йосиф финал, и ти имаш 2 стипендии, дай ги на финалиста и на полуфиналиста. Или на финалиста, и ако трябва да е жена, защото те с това се оправдаха, дай я на Диана. Защото тя беше на Олимпиада. Разбираш ли? Тя беше там, друга жена нямаше. Не я взема тя. Жокер, не я взема Диана Петкова. Така че да ги питат коя я взема, освен без нея. Изключва тя. От кой е жена. Много интересно. Добре, мен също друго ми е интересно. Значи тия пари, които ти ги предвижда за 300 дена лагер по 100 лева на ден, тия 30 000 лева. Аз знам нещата в Федерацията по баскетбол как работят. Те 100% ще намерят как да ги отчетуват, за да могат да ги имат на разположение в следващия бюджет. Разбира се. И къде са в момента тия пари? Брат, в момента на Белмекен има лагер на Соенбор, или той свърши миналата седмица, на които половината хора не трябва да са там, според мен. Нали, според мен, за мен, те не са достатъчно добри, за да са там. И да им се плаща всичко, при положение, че аз стоя без масажист, без доктор, без треньор. И трябва да тренирам сам, понеже са ми направили едно смотано изкуствено наказание. И трябва да се боря срещу всичко това, без да получавам една стотинка. А някой си стои на лагер на Белмекен, брат, и няма да отида на никакво голямо състезание да представя България, но е там, разбираш ли? Да. Това за мен е абсолютно абсурдно, честно казано. И те казват, проекто олимпийски състав, брат, 40 човека. Те от тия 40 човека, 5 човека могат плуват, бе, брат. И то аз говоря да могат да плуват, не да могат да плуват, ами да могат да се класират в 30-ката в света. Това за мен е да можеш да плуваш в България. А пък аз съм в топ 10 6-7 години подред, брат. Разбираш ли? И получавам същата заплата, каквато получават и същите условия, каквато получават други хора, брат. Грозно е. Наистина е грозно. Много ме изкефи, защото гледах интервю на адвоката ти. Той общо взето каза, че всичките федерации в България, комунизма там е останал и не си тръгва. Даже били някакво говорили за някакъв състезател, той е собственост на тази федерация. Се. И тръгвайки от там... чудно, брат. Всички са равни, бе. Да. Така че, абсолютно. Това си останало за мен, по принцип, ако аз трябва да го разпределям, да кажем, че има милион, хипотетично, защото не знам точно колко е, но да кажем, че е 1 100 000. Значи първата и най-огромна грешка е, че се плащат 300 и кусур хиляди там на басейн Диана Бът. Брат, това е потресаващо наистина за наем. Да, коментира, как се казваше журналиста, Петър Бакърджиев. Така, каза, че има някакви течения. Не можах да си го обясна това. Слушай, брат, това е супер смешно. Националният отбор по плуване тренира. На едната страна, брат, правя 17 загребвания и плувам 30 секунди, примерно. На другата страна правя 19 загребвания и плувам 32. А плувам с едни и същи, нали, с едно и също сила, всичко. Да ти кажа защо? Защото отдолу теченията духат срещу теб. И от едната страна духат, от другата страна те подкрепят. Така че ти нищо не правиш, брат. Ти правиш тъпоти. И федерацията плаща 350 000 лева на година за това съоръжение. Да. На което има течения, брат. А то друго освен това. Как се създават тия течения? Не може да те са пуснати. Нали знаеш отдолу как има се едно в джакузитата,
Как духа? Аха. Еми това е същото. Само че духа и ми дава хед старт все едно ставам по-бърз и набирам скорост по-бързо. Обаче пък на другата страна последните 15 метра ме спира, защото пък духа срещу мен, разбираш ли? И аз много мразя да помня този басейн, брат, защото не мога да направиш нищо както трябва. Заблуждаваш себе си. Бъркаш загребвания, бъркаш всичко. Затова ако забележиш хората, които тренират на Диана Бат, като отидат на голямо състезание, не могат да си направят обръщанията като хората, не могат да си направят подводните като хората, не могат да финишират като хората, защото го няма това течение, брат, те са объркани.